Знаете ли това? Къде е свичата? Къде че го става? Отиде е там, въгъла, бе. Е, как оттам, бе? Мишката къде е? В камъка ли? Няма мишка още. Не, че да не. Къде е там, бе? Къде е пуза? Ти какво си искаш да снимаш? Как е, дели, бе? Да, бе. А, тя има сега да се намества, да... Ще ма чакайте поне 10 минути да какво ще дойде. Ненчо, Мишки. О, той е много голям, бе! О, Ма той жив, бе! а! Това е интересно. Ще обоенам с него. О, ски как са наостри. И сега си мисли, бах ти гърдата. Тя го взети. Оле, ще моля да го изето и нещо? Да, ама... Често, бе! Кола не трябваше да е бъде. Аз как че го... Не, тя ще се оправи. Тя ще се оправи с... Супер бърза е човек, не мога да прибера. Това е, че да не опръска. Как го стегна и бамата му е. Ти опръска стъклото. Аз се чудя как да не се лови върху лямата и да... Как ще я развивам след дори? Стъклото й. Как му баба? Видя ли колко бързо? Много бързо, аз не трябва да премигна. Аз трябва да видя какво снимам, аз не видях с очите си. Да. Въобще не го бавя. Сега то са прави много мляво. Ма тя супер е била, човек, аз не чакам, че точно тогава ще тръгне. Тя хапа и стяга. Души, сега ще... Сега хапало ли бе? Да, захапало бе. Сега го е захапала И се увива около него. да го удуши. Захапала го е отстрани за главата. Опитва се да му изкочи окото. Убила го е и го стяга от всякъде, за да не може. Аз викам пак умряла такова и мятате. Сега по-тръхте ми. Другия път какво куче да? Аз по-голямо. Сега виж колко голямо ще стане остава, като почне да го яде. Мартини, я влез вътре в аквариума. Той е много голямо, бе, бах! След като го удуши, Ще първа остава да се отвориш. Да, това Виж е... колко някой става остава, така да се гледаш. той практически се може да го спече до тук. Защото тя сега ще го души. Тя сега си го души, ще си го такова, като тръгне да го яде. И тогава вече ще бъде интересно. Какво ще да се отваря от това? Как да се разчепва? Само трябва да е дебне. Аз ще ви се обаря, как стане. Че аз ще поснимам, мен ме е интересно. О, много е. Той не умира, бе. Тя го задуша. Просто... Мартин беше прав, трябваше да махнем кола. И тогава таксата ще бъде по-голяма. Аз мога да го махна сега. Не. Вече не. Нещо. Не бе, Марко, той аз мога да го махна. Въпросът е, че... Земята въобще няма Нека да остия да се върши работа. да е проблем. Не бе, остави го. Какво да ти поката, както е закапала в момента? Ако е закапала, тя няма да пусне, докато не го удуши си. Сега вече какво искаш такова може да прави с нея? Продължай за това. Не, добре. Много е добре държи. Е супер. Още ли мърда то спога? Да, бе, човек. Тя значи няма сила да го души. Настрави се? Има схема за душене. Да не бързо.